Здравейте, приятели! Здравейте! Много ми е хубаво, че сме заедно. Здравейте на всички! За тези, които не знаят, аз съм Цветелина Панчева, както е името на страницата ми. И съм с вас, защото споделям това как да бъдем успешни, когато търсим работа, какво търсят работодателите обикновенно и самите вие как можете да се представите по-добре на интервю за работа, в разговор и така нататък. Днес се включвам набързо, за да поговорим какво може да ни помогне на интервю за работа и какво може да вдигне самочувствието ни всъщност, когато се преквалифицираме или въобще когато отиваме на среща с нов работодател, HR и така нататък. Ще помоля обаче, виждам Рао, че е на линия, дали се чувам добре и дали ме виждате, тъй като днес пробвам малко по-различна техника на това как да е позициониран телефона и виждам, че се събирате. Само може ли едно плюсче от тези от вас, които ме чуват и ме виждат добре? Супер! Добре. Май се чувам. Супер, добре, всичко е супер. Благодаря много за обратната връзка. Да се включвам, за да кажа какво ми се случи преди малко на мен самата и сметнах, че трябва да ви го споделя незабавно, тъй като го смятам за едно от най-важните неща, когато аз правя интервюта за работа. Това е дали човека владее езика на компанията и на индустрията. Помислете колко пъти ви се е случвало някой да заговори за нещо и вие тотално да не го разбирате. Много често това се случва, когато говорим за дадена книга. Или това се случва, когато някой ви говори някакви технически неща и вие бъкил не разбирате и той говори дали ще говори на китайски или на тази тематика, за вас е едно и също. И днес ставаше въпрос в моя разговор за проксита. Някой знае ли от вас какво е прокси? Дали някой от вас знае какво е прокси? Изчаквам само да ми напишете. Ще се радвам всъщност да някой, който знае повече от мен дори, да го обясни. Това е съвсем нормално. Почти, давай вас и сподели какво смяташ, че е прокси и ти как го разбираш. И естествено тези, които от вас не знаят какво е прокси, можете да сложите пък по едно минусче за това, че не знаете какво е прокси, в това няма абсолютно нищо, не е нормално да не знаете, защото ако не ви се на чат малко ще ми е трудно. Аз как го разбирам е един вид тунел и едно време, когато се използва така преди много години, даже сега се замислих, че дори мога да кажа вече са преди 20 години. Темите още тогава бяха подобни и ако искаш да влезеш някъде без да разпознаят твоя IP адрес, примерно от държавата, от която сме, използваме прокси, защото много често може да е забранена за България, примерно, и общо взето променяме данните от нашите компютри и сървъри. Та горе-долу, естествено, аз съвсем не държа да съм толкова добре и пунктуална за определението на прокси, но ви го споделям, защото с моя приятелка разговаряхме и аз казах, сега ако съм ударила обяснението и точно го разбирам, много ще ми се вдигне самочувствието. Обаче, защо го казвам, че ще ми се вдигне самочувствието? Самочувствието ще ми се вдигне, защото съм акуратна на темата, защото разбирам за какво ми говорят. В момента подготвям своя уебсайт, който ще излезе съвсем скоро, Career Mentor BG, и правим различни неща, почнахме да правим различни неща, и тогава, и в тези случаи е хубаво да си акуратен, да можеш да разбереш за какво ти говори екипа, който си наел или с който работиш, за направата дали ще на уебсайт или нещо друго. Така какво искам да кажа?
Много е важно да разбирате езика на компанията, в която кандидатствате за работа. Много е важно вие да говорите на един и същи език и да разбирате, когато ви се обяснява нещо, вие да го разберете и съответно да можете да върнете с някои от специфичните фрази за дадена индустрия. Дали ще е финанси, дали ще е счетоводство, дали ще са маркетинг и реклама, дали ще е хранително-вкусова промишленост. Във всяка една област има специфична терминология. И тогава, когато ние владеем тази терминология, сме много по-успешни на дадено интервю и много по-сигнала в мозъка на интервюиращия действа, че този човек знае за какво говори. Постарал се да прочете, да знае и така нататък. Тоест, ви препоръчвам да четете от конкретната индустрия информация и да се запознаете с основната терминология, с която тази компания борави или тази индустрия. Това е горе-долу от мен за сега. Ако смятате за полезно това, което чувате, ако смятате наистина, че е важно да говорим на един и същи език, когато сме с някой, за да се разбираме, и това са едни много простички правила дори в живота, а те важат и в интервюто за работа. Мислете за интервюто. Когато отивате на интервю за работа, мислете, че това е продажба и вашия продукт, това сте вие. И вие трябва да покажете най-добрата си светлина, която е приложима към индустрията, позицията и компанията, в която кандидатствате. Много ви благодаря, радвам се, че сме заедно. Очаквам да ми пишете за това дали ви е полезно, какво мислите по тази тема и какво още друго искате да знаете и ще ви е окей, когато отивате на интервю за работа. А съвсем скоро, както ви казах, очаквайте и безплатен вебинар, за който ще пусна информация, може би днес или утре, на който ще можете да се запишете и там вече ще си говорим какво се случва преди интервюто и колко е важна подготовката, както всеки път напомням. Благодаря ви, прекрасен ден на всички, защото и вие сте прекрасни. Наслаждавайте се и не си губете времето, а действайте. Чао, лек ден!